Всеки ден да газиш, некои идват с нови сили. Мъжленца нагласени, оскубани лирични. Педалчета бебате в душичките цинични. С бради като на Ботев, оформени прилежно. Придвижва ми се тежко, стега трицепса небрежно. Ебати хубавците, през 2 минути селфи. Намига ми нахално, чак ми вика бейби. Ма ти си бейби, бате, става визия скандална. Аз знам, че си на стромба, всички знаем, че е тайна. Тренира само горна част и стойки за какао. Краката му ги нема, обаче има бяло. Нахлузил ми пачоти, не може да клекне с 20. Паркира ми напреко в Даланда Мутра Прайсе. Такива сте помяри, че чак ми се повдига. За некво синьо Джони цела вечер влява вдига. Ма нали си на слънчака, ебати газарията. Ще стана камикад, за да ви пръсна циганията. Така събрани групово, говорещи на меко. Представям си ви в пламъци, ще светне надалеко. Надушвам фойерверки, усещам напрежението. Донесете пуканки, че почва представлението. Взимайте по биричка и седайте на плажа, че на випа нема място от на некой антуража. Дойдох на лов за батки и няма да си тръгна, докато носовете на дестина не обърна. Да, малко съм изнервена и леко агресивна. Аре си пете нещо, принципно не съм капризна. Най-мразим селянията и некой да ми мека. Са ще спретна цирка в тая дискотека. Ще падат като круши тея псевдотарикати. Безкрайно унизително от мацка да вземеш токати. Всен, че си го мога, аз изпитвам удоволствие. Наказаните батки носят публично спокойствие. За некво кратко време се покрива да им мине. То синьото минава, но запомнят моето име. Остава си им травма, то това не се забравя. Припадат като талпи и си тръгват без заглавия. Потискам ви лирически, не сте ми толкова яки. Наказвам ви физически, приятно ми е магия.